Те рядко се случва, говорим след загуба. Сега е такъв случай, коментарът е за мен. Не може винаги да биеш, нали? Ами, отбора на Орц играха по-добре и заслужено поверих. Ние не играхме зле, но на моменти. Това е, футбол е това нещо. Друг би. Надяваме другите мачове да не се получават така. Да не е по-добре играта. Това е. Пропуснахте да се доближите до лидера победа, който ние загубим. Така е, да. Ама сметките не винаги излизат правилно, нали? Да, има мачове много още. Ще има друго развитие може да има първенството. Е, Орц бяха много на заря, момчета. Направиха победи. Вече са някъде начало, сигурно. Това е.